Уважаеми участници, уважаема публика, добре дошли на шампионата на тежковозните коне в България, който и тази година събира любителите на коневъдството от цялата страна. Събитието се организира от Сдружение ДВАЛ с подкрепата на община Разлог, за което изказваме нашата признателност. Днес ще станем свидетели на благородство и традиция, качества, които обединяват човека и коня в едно цяло. Сега ще поканя при мен кметът на община Разлог, инженер Красимир Герчев. Скъпи приятели, за мен винаги, всяка година е чест да присъствам и да откриеме това състезание, събитие. Вие знаете, че то е навечерието и след празника на освобождението на град Разлог, така че в месец октомври не трябва да забравяме, че той и под него егида. Виждате, че за поредна година мястото е облагородено. Разбира се, за мен е удоволствие и чест да помагаме на сдружението, защото тези хора имат своята любов, своята амбиция към конете като цяло, към мероприятието и отговорност към провеждане на събитието. Защото това събитие изисква сериозна организация и сериозен ред. Огромни благодарности и естествено най-добрите коне да спечелят. Прекрасен кон. Благодарим отново на целият екип, който стои зад това цяло събитие, за неуморният ви труд, хората, които не са седнали за секунда. Благодаря и на вас. Събитието стана толкова хубаво.